O W O R D O. Holy shit. All right, yo. Чайчики за мене, стой. Чай, защото искам и сеньора на мина от татъка да ни снима и тя. Нози чисто, бе! Ама тук се изцапа нещо отзад. А, това е тато си, извиняй. Как беше, а? Страшно! Не си? А леда? Аз съжалявам, че не скипнах леда. Колега! Колега! Дай малко се намокри, бе. Давай! Чакай, стой малко. Нори! Снимай! Това е най-мръсното от всичките. Ако сега бяхме мръсни, не сега ще дойме. Чакай, тук е сега направо отбора, като слезем. Чакайте отбора, я ще ни снима. Айде, ляво! Айде, готови ли сме? Какво е това, бе? Що чупите голфа, бе? О, да ви готова, бе! О, да ви оттам такова хлебарка, бе! Аба, снимам ли?